махала. Малки да будем тебя. Едно малко дяволче! Дами и господа, приятели, добри приятели, неприятели, живи и здрави, весели, щастливи и непобедими, да ни е честита новата година съвсем празници и не пропускате и данъците, да произведете виното, да направите ресията, да пиете и до година пак тук. Живи и здраве, Бог да ме пази! Айде, Марко! Бойка създава сюжети! Сръченица! Прекрасни сте! Всички гости на град Симитли. Така е, аз бъда две мечки Рашо и Пирин и искам специално, ако разреши госпожа, два номера да покажем. Айде сега. Сега ще покажем, когато господин Апостол беше футболист на Септември Симитли, как риташе топката! Айде, Рашо, не може да погоди! А така! И втория номер искам да покажем, когато Лукчо Марянски беше млад и водеше орото, как го водеше! Камена, па му не стигали камене, воденица да се направи. И са, понеже имаме специална гостека от Индия, ще изкараме едно индийско. Каурие, шукарие, паламанде на белонде чае, амантивае, чай шукарие, Каламандича е! Живи и здрави да сте, госпожа! Живи и здрави, мечкарио и дике! Честита, щастлива да е нова година на всички! Честит празник, Банко Василий! Много хубави баба Меци! На кой? Финал на нашия прекрасен фестивал.
Благодаря ви, Пич Махала! Пичове се! Изчакайте ме тука. Нека да дойде и мечкаря при мене. Мечкаря! Мечкаря! Ето ви един плакет от нашия голям фестивал и специално за вас, господин Пилев, елате, специалната награда, специалната награда в памет на Виолета Айкова. Разбрахте ли? Специалната награда за принос в организацията развитието на кухерските игри на името на Виолета Айкова. Благодарим! Махала. На всички малки участници има медали, които ще получите от вашите ръководители. Благодарим на Пич Махала. Семитрия Дребната земя на кукерите.